Тате. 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 Трябва да ти кажа Нещо. Ти си? най-добрият баща на света. Честит юбилей! Татко. Аз си тата. Реших да ти честите рождения ден още веднъж и да ти покажа още един господин 50. Ти си 50 и той е 50. Ето го, виж го, здрав, симпатичен младеж и ти си като него. Пожелавам така да се запазят нещата, всичко да бъде напред, да бъдеш, какъв да бъдеш? Да бъдеш щастлив, усмихнат, обичан, напред, игрив и добър баща. И нека сега да чуем какво са ти подготвили музикална дружинка Детелинка с техния специален поздрав. Честито! Happy birthday to you!